Това се случи на бляскаво парти в столицата, където се раздадоха лайфстайл наградите на годината. Кои са звездите, които обраха призовете и какви новини донесе Поли Герагушева? Аз изпращам Поли Генова. Благодаря ти. На бляскаво парти не може без бляскави гости. Десетки родни звезди се появиха в столичен клуб, за да връчат или грабнат награда. Криско, Гери Никол, Вензи, Дичо и половинката му Карина, Тита, Симона Загорова, Искрата и много други бяха само част от гостите. Певицата Айви и колоритният участник от фермата, рапърът Ди, влязоха в ролята на водещи. Твоята половинка сте, как сте, детето как е? Ами детето е добре, вкъщи е, бабата го гледа, ние сме с Карина тук и се кепиме на шоуто. Намирате ли време наистина за такива моменти, които само от двамата да се насладите на вечерта и да прекарате време заедно? Ми да ти кажа, нам е готино с детето, да не хубаво прекарваме, но ето, че попадаме на едно хубаво място и много готино. Как прекарахте 14 февруари, няма как да не попитам. 14 февруари, ами аз на такива празници винаги пея. Пях в Пловдив, Карина беше с мене, пях и на нея. Жоро! Всичко е любов. Пя и от сцена. Пях и с, нали, с най-така любовни трели. Новата година започна както завърши старата, определено по един и същи начин. Работа, участия, творене на нови неща, вдъхновение и така много съм щастлива. Да, съвсем скоро ще излезе наяве най-новото ми парче, което е с Искрен Тончев и Искрата. Надявам се на всички фенове, на всички просто да им хареса. Лично на нас много ни харесва. Бях чула за него, бях чула негови неща и си казах, трябва да намеря телефона на това момче, да се свържа с него. Обадих се, запознахме се, казах му, че искам да работим заедно. Така започнахме всъщност да правим Достъп забранен и направихме и новата песен, която се казва SOS. Мисля, че на хората ще им хареса. Преочакваме и премиерата на видеоклипа в ефира на Култ, разбира се. Разбира се, че ще е Култ. Как? Симона ми се обади, за да работим съвместно. Искаше да изпрати няколко бита готови, върху които тя да може да работи. И впоследствие, като хареса два, ми предложи да вляза в единия на фичеринг и да го изпълним заедно. Най-новото, което се върти около мен, е новото парче, с което ще излезе. Първото ми самостоятелно, продуцирано и създадено, сътворено от мене парче. Вече сам се продуцираш, кое те провокира да поемеш по собствен път? Хубаво да кажа, че реално с лейбъла, с който съм тръгнал, Monte Music, те са моето семейство. С тях продължаваме, сме в прекрасни отношения, даже скоро ще имаме колаборации с артисти на Monte Music, други. Прочетах една много готина мисъл, която ми стана като пътеводител в живота, общо взето, че живота на всеки творец идва момент, който спира да чете чужди книги и започва да пише своята собствена.